Здравейте! Аз съм Бари Гейм и днес ще играем на Майнкрафт на Egg Wars. И дано да ви хареса клипа. Аз ще играем на Egg Wars. Egg Wars. Egg Wars. Последен фраг. Окей. Избира добър. Окей. Просто съблик. Съблик. Може да. Окей. Не идвам на този език. Хамбахам, бухарзу, не знам какво си. Майко, милка, майко, не защо това нещо. Почваме. 5, 4, 3, 2, 1. Трябва да такова. Да. Такова. Побърза. Аре, мани се. На мен давай. Дай на мене. Абе, сега нещо. Абе, дайте ми айрон. Аре. Thank you very much. Goodbye much. Okay, махайте. Чекай. Сега сме на тебе. Окей, блю сме. Надявам се да спечелим. Motherfucker. А що не ми да? Дай ми айрон. Не, няма да бягам за айроните. Защото съм го пендер. Откъде нали? Едим до тема. Да дава. Абе, що да даваш нея? Добре? Thank you very much. Имам няколко 7 минути докато ми спре видеото да снима, защото сам мога снява сам няколко минути. Дай ми айрон. Искам айрон. Дай ми айрон, ти викам. Искам айрон. Да правя път, защото ще ми се изключи видеоклипчето. Виж как се събра. Чакам айрончето. Thank you. Чакам айрон. То се... прецакам. Не, прецака просто. Те правят. Г. Правят, сега. Окей. Добре, имаме... няколко минутки. Де са взят сега? По-мангалски си правя нещо циганско. Ти къде ходиш, ма? Ще убия. Ще умреш. Пихме. Защото сме пратом.
сте зазидали тук, бе? Не знам, че ще влеем. Добре, не можете. Окей. Ти ще мръш? Охия? Умрете! Лапта. Тя ме чупа яйцето. Сам ще се справя по-добре. Ще умра. Не умрах съм. Не, умрях. Стояци се щупи. Добре. Ще играем една Skyward. Толкова време. Добре. Ще играем Skyward. Skyward. Добре. Ще играем. Тази като чакам ще имат 5 часа. По-бързо е. По-бързо е. 92 коинса. Колко трябва? Аз се равам 500. Ще успях съм не спечелвам на Skyward, защото не съм много добре. Аз съм нуб. Не съм нуб. Пират аз. Добре. Трябва да правя клипчето малко, защото не мога повече от 10, защото не съм регистриран. Виж какво хубаво нещо има. Че бронята ще е по-силна, ти вика аз. Айде бас. Че бронята е по-силна, ти вика аз. Айде на Бургас. Че бронята е по-силна, ти викам айде бас. Айде на Бургас. Аз ще видях един чест. Тук няма как да няма чест. Нещо има ли? Печката. Тук няма ли че? Няма нищо. Тя е там. Там. Добре, имам още 2 минути, където умрях. И добре, брат, точки. Това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал и чао!